Левски с активен последен ден от трансферния прозорец. Сините привлякоха двама футболисти от Славия, като и Светослав Вуцов и Карл Фабиен взеха участие в първата си тренировка с отбора. В същото време тимът, воден от Хулио Веласкес, се раздели с двама от своите млади играчи. 22-годишният Вуцов прави дебюта си за Славия през 2020 година, а от тогава българският национал е записал 133 мача за белите във всички турнири, като е допуснал 148 гола и е записал 35 сухи мрежи. Договора на вратаря е за 2 години и половина. В същото време от Левски избраха интересен начин да представят второто си ново попълнение за деня, като изобразиха Фабиен като гладиатор, а договора му е до края на 2027. Национала на Мартиника премина на стадион Александър Шаламанов в началото на сезона, като за 23-те си мача за отбора се разписа 5 пъти. Левски и Славия осъществиха и трети трансфер, но в обратна посока, след като белите привлякоха младия вратар Иван Андонов. 21-годишният страж има 2 мача за Левски, като дебютира в вечното дерби срещу ЦСКА. По-рано през деня сините обявиха и раздялата си с друг свой юноша. Патрик Габриел Галчев беше преотстъпен на Локомотив София до края на годината. В сряда сините ще се изправят срещу Черно море във Варна в мач от четвъртфиналите за Купата на България. Всеки следващ мач за мен е най-важният в живота ми. Запознах се с отбора на Черно море и знам какво да очаквам. Ще бъде труден мач, по-различен от предишните, защото само един от нас ще продължи напред в турнира. Мисля, че сме добре подготвени физически и трите срещи в рамките на няколко дни не трябва да са проблем. Ако се провалим в това отношение, няма да имаме никакво извинение. Срещата ще можете да наблюдавате пряко по Диема Спорт.